Част от наредба 1 на община Шумен нарушава правата на човека и правото за свободно изразяване на религията. Това е допуснато чрез забраната за агитация по домовете, заяви в съдебната зала адвокатът на свидетеля на Яхова Красимир Велев. Според него, нормативният акт противоречи на Конституцията на Република България и на Европейската конвенция за защита правата на човека. С тези аргументи юристът поиска 3 члена от наредбата да бъдат обявени за незаконосъобразни. Нашата дейност е изключително мирна, така че ние разговаряме само с хората, които желаят да научат нещо повече за Библията, така че да ни обвиняват в някаква религиозна пропаганда също наистина не ни е приятно и това е всъщност и ограничаване на нашите права. Нашата дейност е в пълна хармония с Европейската конвенция и Европейската конвенция в пълна степен защитава нашите права като религиозна институция. Адвокатите на ответната страна обаче настояха, че поначало жалбата е неоснователна заради липсата на адресна регистрация на жалбоподателите в Шумен. Това означава и липса на правен интерес към делото, поради което то автоматично трябва да бъде прекратено. Иван Георгиев посочи, че текстовете от наредбата не забраняват свободното беседване на религиозни теми, но са против агресивната практика на част от нетрадиционните вероисповедания от нас. Даниела Русева пък застъпи тезата, че представителите на религиозната институция не са доказали, че им е било попречено да упражнява дейността си по някакъв начин. Гражданите не са длъжни да търпят това в своите домове, те също имат своята защита, а това е защитата на неприкосновеност на личността и на дума на всеки един човек, който е гарантиран от член 8 от Европейската конвенция за защита на правата на човека. Точно за това аз казах в съдебно заседание, че няма едни права, които са по-големи от други права, т.е. не може религиозните права и свободи на свидетели на Яхова да бъдат по-големи от правата и свободите на всеки един гражданин или от правата на детето, защото нашите ограничения се отнасят и до детски заведения и културни заведения. Представителят на Шуменската окръжна прокуратура Красимир Вълчев също застана срещу жалбоподателите, като заяви, че атакуваните текстове от наредба 1 по никакъв начин не противоречат както на българското, така и на международното законодателство. Решението по делото ще бъде взето в едномесечен срок.